Да ти еба майката, бе, бате, бе, защо ни го няма отбора, бе, къде е отбора, бе? И Малфайта вместо да им скочи, когато имам перфектен фиделстик сут, бяга! Лай. Дебелия! Дайте на Дебелия, бе, да шибам родителите му! Дайте на Дебелия! Дайте на Дебелия! Тюфлек мръсен! Изрод нещастен недоебан! Да ти еба майката на тебе персонално, да ти еба майката, бе! И на тебе да ти еба майката, бе! Ти еба майката, тъпа да ти еба, бе! Капани недоебани... Ти еба майката! Не мога да пусна Сонята на сайка, защото твоя ми го няма, бе! Курза майка ти, бе! Курза майка ти, бе! И не се пира, бе! Ръцете ми! Ръцете ми! Фак!